В професионалният ни живот много често се случва да бъдем канени на обяд или на вечеря, както и ние да бъдем домакини на обяд и вечеря, т.е. да каним нашите клиенти или партньори. Това също изисква спазване на някои правила от бизнес етикета. В началото нека разгледаме случаите, когато ние сме домакини, т.е. ние отправяме поканите си. Винаги трябва да имаме най-важното, да имаме предвид какви са предпочитанията на нашия гост. Тоест, ако знаем случайно или сме чули, че нашият гост не обича китайско, то в никакъв случай не трябва да го каним на китайски ресторант. И освен това не трябва да смятаме, че храната, която на нас ни е много вкусна, приятна или обстановката, то задължително ще бъде приятна и на нашите клиенти или партньори. Ето защо е важно да се съобразим с неговите предпочитания. При изборът на ресторант също трябва да имаме предвид това, че когато става въпрос за обяд конкретно, много от хората бързат, т.е. имат на разположение час или час и половина. И по тази причина е добре да съобразяваме ресторанта с местонахождението на офисът на нашия клиент. Т.е. ако той работи в бизнес парка, би било неуместно да го поканим на среща в ресторант, който е в центъра на града, защото това ще му отнеме доста време за придвижване. Когато се обадим по телефона и направим покана, то винаги трябва да кажем и какъв е повода за поканата. Т.е. освен, че е обяд, трябва да кажем и за какво искаме да разговаряме, най-общо казано, за какъв тип бизнес и изобщо все пак, тъй като представете си, ако вас ви поканат на обяд и ви кажете, ела, айде да се срещнем просто така да се видим, че отдавна не сме се виждали и в момента, в който седнете на масата, да ви започнат с темите как ви върви бизнеса, какъв ви е оборота, можем ли да направим нещо, поеди какъв си проект, би ви станало неприятно или по-скоро, честно казано, бихте се почувствали ужасно използвани в този момент. И по тази причина е редно наистина предварително да кажете какъв е повода за поканата. Как ще го формулирате, вече е въпрос на личен избор и на въображение най-вече, но все пак кажете и за какво смятате да говорите, освен нормалните неща, когато се срещнат двама души. Точно определете кога и къде ще се срещнете. Това означава да определите точно часа и мястото. Не е достатъчно да кажете, хайде да отидем да хапнем в Радисън, защото в Радисън има възможности за различни места за хапване или за сядане. И за това е редно да кажете, ще се срещнем примерно в 12 часа в фоайето или в 12 часа ще те чакам на масата в ресторанта, за да може да не се получи разминаване, т.е. вашия гост да бъде в фоайето, а вие в този момент да сте на масата и оттам нататък вие да чакате, той да чака и съответно да се получат така неприятни усещания. Препотвърдете поканата. Това означава, че в деня, в който е ваш насрочен обяда или вечерята, е редно да се обадите сутринта на вашия клиент и да му кажете, обаждам се просто за да ви препотвърда. Днеска имаме среща в 12 часа. Обикновено в момента, в който се обадите, вашият клиент ще си помисли, че вие отлагате мероприятието. Не, напротив. Редно е да препотвърдите, защото в крайна сметка всичко се случва и така и той ще се чувства ангажиран и изобщо със сигурност би следвало да дойде. В случаите обаче, когато вие сте гости, как приемате една такава покана, сега няма какво да крием, всички ние в момента, в който получим покана за обяд или за вечеря, я получаваме с двата неизказани въпроса, какво иска и ще има ли бизнес някакъв. Това са всички хора, това е нещо съвсем нормално. Ето защо трябва, както преди малко споменах, да се каже какъв е поводът за поканата. Когато получите устна покана, запишете си веднага, защото можете да забравите, а няма нищо по-неприятно от това да потвърдите, че ще присъствате и да се окаже, че сте забравили. Ако получите писмена покана, то отговорете в срок не по-късно от 24 часа на нея. Когато вече сте приели поканата, не би следвало да намирате каквито и да било извинения, за да не присъствате, което често може да се случи, или поне на нас ни се случва много често. Редно е в случаите, когато наистина се налага да отсъствате, е редно да се обадите лично на човекът, който ви е поканил, да се извините
и в същия този момент да предложите ден за следваща среща, просто за да може да оставите по-добро впечатление в него, а не да той да остане с впечатлението, че вие просто така сте преценили, днес точно не ви се излиза на обяд или не желаете да се срещнете с този човек. Организирайте винаги следваща среща. Това са най-общите правила, които би следвало да се спазват, когато сме канени или когато ние каним за делови обяд или вечеря, и са наистина препоръчителни, за да могат нашите делови отношения наистина да са много успешни.